Снегът и дъждовете донесаха добри новини за хората. След заседание с министъра на околната среда и водите тази сутрин беше решено водният режим да бъде прекратен. Още за ситуацията и последните новини от Мартин Георгиев. Добър ден от Плевен. Градът отмени водният режим, а причината сами виждате. Вали дъжд. По всяка вероятност ще бъде отменен и водния режим за другия областен център Ловеч. Това обяви днес министърът на околната среда и водите Петър Димитров. Той заяви обаче, че това са краткосрочни мерки и не може да се разчиите само на валежите на дъжд, така че започва спешна подмяна на водопроводната мрежа на град Плевен, която има загуби достигащи 80% на вода. Ето и още по темата. От днес Плевен вече не е на воден режим. Но доколкото чух, има големи загуби от водоснабдителната мрежа. Трябва да се вземат мерки за това нещо. Ние трябва да се вземат глобални мерки, за да няма вече воден режим. Мястото Стара планина, откъдето се водоснабдяват и Плевен и Ловеч, вече е имало вода, след като вече втори ден вали дъжд и сняг. Отменяме режима, водния режим в Плевен. В момента има 20 см сняг в Балкана, там където е вододайната зона на Черни 8. И количеството, което постъпва под тази водоснабдителна група, е достатъчно. Дългосрочното решение на проблема с безводието в Плевен е подмяната на водопроводите, които не са ремонтирани повече от 30 години, а загубите на вода възлизат над 80%. Затова местната власт започва спешни мерки, въпреки лошото време. Подмяната на ВК мрежата, разбира се, ще бъде свързана с неудобство в движението по улиците, но надявам се на разбиране от страна на гражданите, че все пак имаме нужда от вода. От Министерството на околната среда и водите заявиха, че ако не се подмени сега ВК мрежата, то радостта на плевенчани ще е до месец февруари, когато се очаква ново засушаване. Плевен се нуждае от значително количество вода, а сега живеем в период на трайно засушаване. А Плевен, Ловеч и част от Троянска община са единствените големи населени места в Северна България, които не разполагат с изравнител. Проектът за изграждане на язовир Черни 8, който е на повече от 30 години, също бил на дневен ред и се преразглеждал. За новините на Нова, Мартин Георгиев.